Здравейте, уважаеми зрители. Буквално секунди след матча между ЦСКА и Локомотив Пловдив завършил 1-1. Безспорно интересен матч, интересна среща, динамика, настроение по трибуните, доста зрители, доста съдийски спорни решения и поздравления за двата отбора, бих казал, защото и домакините, и гостите от Пловдив така показаха желание, показаха офанзивен футбол, като изключим и последните 15-20 минути, когато определено Локомотив се беше затворил своята половина. Какво може да се каже за мача? Локомотив реално пусна кръв на ЦСКА. Взе две точки. Всъщност първа загуба на точки от актива на армейците през тази пролет. Нищо не очаквам. Не би трябвало да се правят драми. Макар че всяка една точка, всеки един мач е до края на първенството ще бъде жизнено важен. Но така както Левски взе точки на Лудогорец в предния кръг, така Локомотив Пловдив взе на ЦСКА. И интересното те първо предстои. Какво може да кажа за самия матч? Отлично начало с гола на Назон. След това поредица от грешки съдийски. Всъщност ЦСКА можеше да вкара втори гол отново чрез Назон. Имаше две възможности при 1 на 0. Не го направи. След това странно решение на съдията при неотсъждането на Дузба също и за игра срещу Димитър Илиев. Доста спорно зачетен гол при едно положение, което лично за мен си беше засада. Един на един, второто по време битка, до последната секунда буквално беше битката, но резултатът остана непроменен. Решителният момент в срещата беше пропуснатата дуспа от Матай 3 минути преди края на редовното време, което за мен беше решаващо вече за крайния изход. Последният финален штурм на ЦСКА не даде желания така резултат и резултат и с двете единици на таблото останаха непроменени. Един на един и интересни неща до края на сезона. Всеки кръг, всеки матч ще бъде финал за червените. Така се очертава още следващия кръг срещу съимениците от ЦСКА 1948, който лично за мен ще бъде интересен матч, защото отбора на Тодор Янчев показва доста така стабилен футбол. Показа го и вчера в матча с Локомотив София, където жилетчарите бяха буквално пометени. И това е като анализ за самия матч. Още веднъж искам да кажа за атмосферата, която безспорно втори пореден домакински двубой е перфектна. 60-та минута страхотно пирошоу на агитката на ЦСКА от сектор Г, посветено на 3 март, нашия национален празник. И аз лично не бих искал да търся детайли в самия матч, да почва да правя някакви анализи, къде сгреши Саша Илич, къде какво можеше да се направи. Можеше да се направи, ако Матай се беше вкарал от дуспата, може би нямаше да бъде необходимо повече да се говори. На няколко пъти така лъснаха отзад стари слабости в защитата, но това не е нещо ново. Всъщност потенциал на отбора е горе-долу такъв, какъвто го виждаме. Има движение, има нерв, отбора играе доста по-различно, доста по-нападателно, доста по-агресивно в сравнение с есента, за пореден път го казвам. Доста по-добре от предния матч с септември София. Но също себе си имаше един смел, доста приличен отбор с един млад и амбициозен, знаещ и можещ треньор, като Александър Томаш, бивш армеец. И още веднъж казвам поздравление за двата отбора. Васко, ти ако искаш нещо да добавиш. Ти не вкарахте от тъчни, бихте Не вкарахме от тъчни? Нямаш някой от Локо да изчисти в тъж, да не му я върнете. Нямаше сега този матч, нямаше какво да направим сега. Не, аз до толкова, доколкото, че за пореден път родните съдии се оплескват до ушите. Първо, дуспа за Локо Пловдив, която и ти каза, и за мен е кристална. Ами, определено да. Ние свириш, след това зачиташ спорен гол на Локо Пловдив. Тоест, свириш си първото положение, което е очеизбождащо. Няма да го има второто. Всичко минава мирно и тихо. Ти сам си правиш мача тежък. Така е, лошото, че нямаме в момента кадри да ги да покажем нали, конкретно. Сам си правиш тежък мача. И се вкарваш от беля в беля. Стара слабост на нашите съдии. Не е за първи път. И другото, което ми е интересно, дали се стая доспа в 87-та минута, ЦСКА София не си би дуспата за титлата. Защото става много по-натигнато вече положението. Една точка. Значи за мача от Лудогорец Пирин няма какво да говорим. Той е ясен. Кристално ясен.
Абе, аз се сещам за един резултат 3-5. 3-5, но Пирин бяха друг отбор тогава. Играеха и други футболисти, ситуацията беше коренно различна. Но както кажеш, футбол е, но лично за мен вероятността да има някаква изненада е едно към милион. Вероятността е мижава, както стана популярна изключително много тая дума, но все пак не е нулева. Да. Значи 87-та минута за мача беше много важен момент. Може да се окаже и за първенството, кой знае. Защото програмата до директния матч на ЦСКА е доста по-тежка, отколкото на Лудогорец. Значи има среща с ЦСКА 1948, има среща и с Левски. И двата отбора са, бих казал, доста стабилни, знаещи, можещи, качествени, с добри треньори и нещата са сложни. Както и още няколко други срещи, които са с отбори, които също са, не са за подценяване. Така че, може би, до следващата с Лудогорец нещата ще са до известна степен така вече стигнали до някаква развръзка. Да не е да повтарят срива, само че с малко закъснение. Нищо не мога да ти кажа по въпроса. Аз не мисля, че това е срив в момента. Ама не е то, защото като се тръгне тук две точки, там три... Ами, това е положението. Вие най-добре го знаете. Да. От претенденти за титлата, ами претенденти, претенденти за седмо място. Ако трябва да бъдем точно сега, не е момент да говорим за Левски, но в случая Левски в нито един матч не беше надигран, но загуби много точки. Точно това имам предвид. Това ти казвам, футбол е. А пак ЦСКА София си го има тоя тертип почти от основаването си 2016-та. Има го. ЦСКА София този тертип го има. Може би... Всичко приключва първите няколко кръга пролетни. Значи нищо не мога ти кажа по въпроса. Нищо не е приключил за мен още, защото отбора дори след този кръг ще бъде лидер. Не, аз не казвам. След този матч казвам, че ако се спази... Казах ти, че ще бъде интересно това първенство. Да се надявам, да е възможно по-дълго да бъде интересно обаче. И плейофите наистина да бъдат интригуващи. И това, което аз лично бих искал да пожелая, наистина и на съдиите да се свири 50-50 и малко по-спокойно в ситуацията. Не, Жоро, не 50-50, защото те като свирят 50-50 и тръгват още повече са умасно. 50-50 особено, да свирят това, което видят. Да свирят точно това, което видят. И дано да има фейрплей. Кой както иска така да го разбира. Фейрплей във всичките му измерения да се играе. Тогава вече нека наистина по-добре да стане шампион.